Здравейте! В началото на месец май в Маастрихт, Холандия, се проведе 29-ти Европейски конгрес по затлъстяване на Европейската асоциация за изследване на затлъстяването. Тази организация е гласът на европейските специалисти и представлява общност от над 20 000 учени. 800 милиона души по света, според актуалната статистика, страдат от тази болест, защото реално погледнато това се оказва едно хронично заболяване, което води до влошено здраве и е водеща причина за куп осложнения. Това е един проблем, който засяга не само възрастните, но и все повече деца по целия свят и голямата болка именно тук. Има обаче много неща, които ние можем да направим, когато кантарът започне да показва някои по-страшни неща. Като, например, балансираните хипокалорични режими, т.е. говорим за калорийна рестрикция, храним се по-малко, водят до клинично значима загуба на тегло, а аеробната физическа активност е оптималният режим за упражнения, когато искаме да намаляваме, да стопяваме нашата мастна маса. Какви още са актуалните новини от Конгреса и какви са съвременните виждания на науката за подхода към здравословното отслабване? Ето на всичките тези въпроси следва да търсим отговорите. Започва Духът на здравето. Останете с нас. Доцент доктор Лъчезар Лозанов, който е началник на отделение ендокринология и болести на обмяната, се завърна от конгреса и сега е тук при нас, за да разкаже. Доцент Лозанов, здравейте! Здравейте, много ми е приятно. Също кажете сега, пак започна живота да се завръща към своята нормалност, пак се събираме, пак са присъствените конгреси по тази толкова актуална тема. Кои са новините, последните научни актуални схващания за този проблем? Има няколко акцента в последния конгрес, които имат изключително важно значение за определяне на стратегията в лечението на затлъстяването. Като затлъстяването се приема вече за едно хронично заболяване. Акцентирам върху думата заболяване, тъй като води след себе си до много проблеми и допълнително изява на други състояния и заболявания, които влошават общото здраве на човек. Затлъстяването изисква много сериозен и дълготраен подход от много специалисти, от лекари, от диетолози, от рехабилитатори и психолози. То не е акт, който трае 6 месеца или една година. При много хора затлъстяването е многофакторно, изисква по-дълъг период на лечение, а дори се смята при някои хора и за цял живот. Възникват нови терапии в лечението на затлъстяването. Имаше много информация относно тия терапии, за тяхните резултати, за резултатите от бариатричната хирургия. Проблема е, че въпреки, че знаем, че затлъстяването се превръща в една пандемия от световен мащаб, не знам дали знаете, че над 2 милиарда хора по земята имат наднормено тегло и затлъстяване. Под 40% от хората с наднормено тегло не биват диагностицирани, което е проблем и на здравните системи, на лекарите, на програмите, които се правят в тази насока. Много малка част от диагностицираните пациенти се лекуват научно доказано, а медикаментозно се смята, че под 2% от хората се лекуват както трябва. Добре, доцент Лозанов, ако излезем от разговора за високата медицина, конгресите, проучванията, какъв е корена на това всичко? Ето аз сега си мисля следното. Самата дума за затлъстяване, ами ти като я чуеш, вече си наранен. Самата дума ти вкарва някаква стигматизация. Самия факт, ние говорим за затлъстяването е болест. Да, от една страна искаме да сложим акцент и хората са отговорни, че това нещо има сериозни последици. Но от друга страна, нали, ти като стресираш един човек, ето вчера имахме шанса да се докоснем до невероятната мъдрост на един уникален канадски лекар, невролог, психиатър, който работи с зависимостите. За да има толкова хора с наднормено тегло, храната, това да обичаш да хапваш, да си чревоугодник, също е форма на зависимост. И когато ти попиташ един човек, ей, виждаш ли колко си дебел, не си качила килограми, що прияждаш? Човека блокира, замръзва, виктимизира се, комплексира се и отказва да приеме истината. Тоест, ако ние искаме съвсем да разплетем корена на проблема, може би трябва да помислим какви думи използваме.
Как подкрепяме хората си? Да ги накараме не защо си дебел или защо прияждаш или защо си затластял. Ей, когато ти изядеш 5 шоколада или 3 парчета торта, какво ти носи това? Защо го правиш? Какво усещане ти носи? Нали, този по-нежен подход към въпроса, според мен, има място, за да го преборим този проблем. Напълно сте права. Трябва да се подхожда много внимателно към тези пациенти, защото те си имат своите психологически проблеми, депресивни състояния от това как изглежда, че не могат да свършват адекватно своите ежедневни работи. И тези пациенти го таят това нещо в себе си и много лесно можеш да ги нараниш и по този начин да създадеш една изкуствена стена между себе си и него. Затова в лечението на този проблем се говори за поведенческа терапия. Да можем ние да достигнем по много лесен начин на пациента до него, до неговите проблеми. Трябва много внимателно да разпитаме как живее, кой го подкрепя, какво работи, какво се храни. Всичко това е много важно. Ние трябва да минем малко и на страната на пациента, именно, за да спечелим неговото доверие. Не малко, а дори много. Нали? Ние трябва да сме в една лодка, сме гребем заедно. Нали? Не от позицията някаква авторитарност, прави това, това и това. Ела, ние сме приятели. Искам да ти помогна. Точно така е. Когато един доктор започне с забраните, пациента пуска бариерата, слуша, но след това той се капсулира. Някои се и обиждат от това, което ние казваме. Те не възприемат себе си като хора с наднормено тегло или затластяване. И това нещо може би е причината, че в световен мащаб не може да се постигне спиране на тази вълна от наднормено тегло. Трябва да се работи много комплексно с тези пациенти и много внимателно. Казахте, че една от темите са били кето диетите. Сега, нека да обсъдим на какъв принцип работят кето диетите. Каква е идеята при кето диетите? По принцип, в стандартната диета ролята на въглехидратите се смята, че около 50-55%. Въглехидратите обаче увеличават нивата на инсулина в кръвта и при хора, при които има предразположение към този проблем, това води до натрупване на мазнини и вода в тялото и надаване на тегло. Така. Тук идеята е с ниско въглехидратен диетичен режим да се постигне намаляване на инсулиновите нива, метаболизма на човек да започне да работи с много по-малко инсулин и това нещо да доведе до намаляване на апетита и намаляване на телесното тегло. От друга страна, кетозата, която се получава, а тя се получава, защото мазнините започват да се разграждат и стават основен енергиен субстрат за организма вместо въглехидратите, също има благоприятно влияние върху центровете в мозъка, които контролират апетита и засищането, а пък имат и влияние върху някои мозъчни структури, които са свързани с нашето удоволствие от храната. Значи, общо взето, идеята да се поддържа организма в една лека кетоза, защото трябва много да сме внимателни с кето диета, нека и това да кажем. Идеята е, че когато организма няма достатъчно внос на въглехидрати, той логично посяга към масните депа и започва да ги топи. Почва да ги разгражда. Да ги разгражда, да. Сега, още нещо да обясним за провокация. Сега думичката провокация, нали, спрягаме в какъв ли не контекст, но колко е важно да не правим излишна провокация към нашия инсулин. Нека да обясним пак връзката между захар и инсулин, нормален инсулинов отговор и инсулинова резистентност. Инсулина е основният хормон, който контролира усвояването на захарта и вкарването й в клетката. Всеки, ако сега тук има един шоколад, каквото и да е бърз, бавен въглехидрат, аз го хапвам и отделя определено количество инсулин. Кога това е проблем? Това е проблем при някои хора и този проблем е многофакторен. Той се корени и в генетична предиспозиция някой път на самия човек към този проблем и разбира се от външни фактори.
Колкото повече инсулин имаме, толкова повече ние покачваме тегло. Това е тъй наречения анаболен хормон. И ние трябва да балансираме диетата си по такъв начин, че организма ни да работи с най-малко количество инсулин, който да доведе до нормален метаболизъм на въглехидратите и вкарването им в клетките. И тук може би съвсем логично идва моя въпрос, а и друг хайлайт, друг акцент от конгреса, че аеробната физическа активност и изобщо физическата активност са голям съюзник, голям приятел, защото мускулите всъщност са един голям потребител на глюкоза. Те просто дърпат глюкозата и много по-добре, като се движим физически, тая глюкоза да отиде и да каже: ей, ето ти енергия, тичай, давай, нали, ти си. Да, колкото повече изгаряме енергия спортувайки, толкова организма се научава, да кажем, да работи с по-малко инсулин, по-лесно се метаболизират храните и в крайна сметка то е факт, че хората, които спортуват, имат по-ниско тегло. А доцент Лозанов, по отношение на новите терапии, защото наистина медицината се развива, създават се нови молекули, дори за някои от новите терапии имат ефект съпоставим с ефекта на бариатричната хирургия, т.е. хирургия за болесно наднормено тегло. Последните години излезаха такива медикаменти, които имат много силно влияние върху теглото. По принцип, тия медикаменти бяха създадени за лечение на захарния диабет и постепенно с времето се установи, че тяхният ефект върху теглото е много сериозен. Те влияят на стомаха, създават усещане за ситост, влияят в центровете на мозъка, които контролират апетита и засищането, влияят върху черния дроб и продукцията на захар от черния дроб. И всичко това води към намаляване на апетита, ускоряване на метаболизма и редукция на тегло. След като минаха необходимите проучвания с тия препарати, имаме регистрирани за лечение на затлъстяването и в България съответно. Това са препарати от тъй наречената група GLP-1. Това са хормони, които по принцип се образуват в червата и те са направили синтетично. И в крайна сметка ние последните години имаме много добър ефект по отношение на затлъстяването с тях. Да, вярно е, така е. И последните проучвания пък показаха, че когато има една дълготрайност на лечението с тия препарати, разбира се, не игнорирам физическата активност и нисковъглехидратната диета, резултата в крайна сметка е подобен на бариатричната хирургия. Благодаря, чудесно го обяснявате. Обхождаме сега целият спектър от начини, по които можем да си помогнем, да помогнем на хората да разтоварват излишните килограми от себе си. Но тук нещо на помощ, което идва, е сънят. Защото се оказва, че недостатъчното количество сън също е фактор, който допринася за инсулиновата резистентност. Да, всички проучвания, които се направиха при хора, които нямат адекватен сън, и поне 7 часа сън се смята. Поне 7 часа не трябва. Да, тези хора са с по-наднормено тегло. Затова се акцентира много сериозно хората да спят, и то в часовете, които са нормални за сън през нощта. Установява се, че тези професии, които изискват работа през нощта, в разни заводи, таксиметрови шофьори и други, много са те, тези контингенти от хора са с по-наднормено тегло, отколкото тези, които спят пълноценно. Да. Стреса казвам, е много също много важен фактор и хроничните инфекции също са много важен фактор за развитие на затлъстяването. Знаем в какъв живот живееме, какъв е стреса, той много трудно се повлиява и като кажеш на един пациент: намали стреса, по какъв начин да го направиш това нещо? Да. И затова тук на помощ идват психолозите и в целия свят е прието като стъпка в адекватното лечение на нормалното тегло да влезат тези специалисти с когнитивно-поведенческа терапия, за да може да се акцентира върху стресовите моменти, ако е възможно да се намалят, редуцират. И това спомага наистина за намаляване на тегло. Резултат от актуално проучване, което буквално излезе вчера,
направено при хората, които се борят с килограмите, само 16% от тях споделят, че получават нужната подкрепа в семейната среда и сред приятелите, за да могат да разтоварват тези килограми. И другото интересно е, че тези, които не са женени и са сингъл, много по-лесно отслабват. Не съм го забелязал, да, но може би е така. Да, резултатите показват така. Всъщност, да. Ролята на подкрепата на семейството и на хората. Изключително. На това важи не само за наторменото тегло, а изобщо. Наистина, за жалост, много хора живеят със своето наторменно тегло, неразбрани от своите близки, работодатели, приятели, да, и така нататък. И за това много трябва да се работи, за да се осигури една адекватна среда на тези хора, да се повлияе върху техните депресивни състояния, върху тяхните тревоги, върху тяхната мотивация, защото когато обществото не разбира един човек и неговите проблеми, човек се капсулира. Да. Той започна да се чувства непълноценен, спира да споделя достатъчно. Да. Не се свързва с вътрешната си структура. Да, когато един пациент при нас пролежи определен брой дни, той в първия момент не казва всичко. Да. С течение всеки ден ние достигаме до все повече и повече подробности, които са важни за нас, за да можем да повлияем неговото тегло. Всичко, което казахте, е изключително важно, изключително смислено. Мисля, че обгрижихме тази тема да сме подкрепящи към хората. И в крайна сметка, както каза вчера и доктор Габор Матенер, аз съм много впечатлена от този семинар. Няма нужда човек да е толкова жесток към себе си, към другите, в преценките. Искам да съм в идеалните мерки, да нося SXS. Просто достатъчно е да обичаме себе си, да се грижим за нашата вътрешна телесна екология. И няма нужда от жестоки саморестрикции, защото организъм просто превключва в друг режим. Важното е да си на магистралата, по пътя към здравето и към твоята телесна екология. Така е, съгласен съм, макар че някои хора си мислят, че се грижат за тялото си, като ядат редовно, вечерят по 2-3 часа, ежедневно са в големи компании, които подкрепят тяхното ядене и пиене. Но не че има нещо лошо, както Буда е казал, средния път, умерения път. И без това не може, но нека да сме умерени, да обичаме себе си. И да внимаваме с приятелите. О, това е много важно, да. Дори тема за цял ефир. Благодаря ви, жив и здрав. И така, живейте с вдъхновение, дръжте се за мечтите, нека да мислим за нашата вътрешна телесна екология и останете с преди обед.